И така, добър вечер на нашата последна среща от безплатния маратон във връзка с DCI-11, как да създаваме време, който е воден от нашия невероятен учител Геше Майкъл Роуч. Аз съм сигурна, че и вие като мен сте развълнуване да чуете последните три разочарования, които Геше Майкъл има по повод времето. Или може да се каже е имал, защото в момента ги няма, защото в момента има решения. И тези решения той ще ги предложи и на нас. Кратко в сегашните споделения и повече в самия обучителен курс. Аз днес няма да говоря много, защото имаме изключително хубав материал за слушане. Но ако вие имате въпроси, след като изгледаме видеята, с удоволствие ще можем да коментираме това, което ви се струва, така да го кажем, особено. Това, че тези идеи са особени, невероятни, няма ги в интернет, не сте ги учили в училище и в местния клуб не се обсъждат, това ви гарантирам. И да, понякога е много трудно човек изведнъж да възприеме тия идеи. Аз знам, защото за мен беше също трудно. Аз се борих известно време. Така че, ако и при вас е същия случай, не се огорчавайте, такъв е процеса. Идеите, които са много революционни, не се възприемат веднага. И така, приятно гледане с четвъртото разочарование и неговото решение. Здравейте, това е Геш Майкъл Роуч. Ние се връщаме към нашата серия от мини видеа за 6 различни разочарования, които аз изпитвам по отношение на времето. И ние ще се опитваме да обсъдим решенията, които могат да ни предоставят повече възможности за работа с времето, когато то започва да ни въздейства, заставяйки ни да чувстваме натиск и да изпитваме стрес. И следващото ми разочарование, вие можете да видите на снимката как тези хора вечерят заедно. Това е коледна вечеря. Тази седмица проведох преговори с хотела относно нашата сватбена вечеря с Вероника. Ние трябваше да имаме голяма сватбена церемония в хубав хотел. Даже платихме много пари за това. Но след това дойде COVID и в крайна сметка заради него трябваше да проведем сватбата си само с двама-трима души през юли миналата година. Но ние решихме, че все още искаме да организираме тази чудесна сватбена вечеря, един вид сватбено тържество. Имахме намерение да го направим в Деня на благодарността, защото точно тогава се срещнахме преди 52 години. И мислихме, че ще бъде страхотно. Ще бъде добра възможност да благодарим на всички хора, с които работим, защото ние всички работим много. Съставихме дълъг списък, мисля 60 или 70 човека само в тази област. Защо говоря за това? Опитахме се да се разберем, но утре сутринта трябва да се обади отново, за да уточня. Попитаха ме колко време ще трае вашата вечеря. И аз казах 2 часа. Тогава ми се обади дама, която отговаря за хотела и ми каза: слушай, Майкъл, 2 часа, това е много малко за хубава вечеря с приятели, разбираш ли? И аз казах: о, изглежда ми много дълго. Тя каза: не, има нещо забавно тук. Когато наистина се забавляваш с приятелите си, сядате и празнувате Деня на благодарността заедно и бихте искали да благодарите един на друг за това, че съществувате и че сте част от нашия живот, тогава тя каза: нека да бъде поне 3 часа. И смятам, че това е още едно от моите разочарования относно времето.
Защото когато отделям време да се насладя на вечеря с приятел или нещо подобно, обикновено отиваме в италиански ресторант, сядаме навън под дърветата и внезапно идва момента да си тръгнем към къщи. И аз казвам, изчакайте малко, това наистина беше много бързо, времето мина много бързо. Това е едната страна на монетата. Има срещи с приятели или с вашите счетоводители, които искат да ви разкажат за своите проблеми и това продължава 3-4 часа. Те започват да ви разказват отново и отново едни същи проблеми. Дамата отляво, не знам, може би и при вас се случва така, нейната приятелка разказва за момчето, което е срещнала. И в началото те добре си прекарвали, но след това започнали да имат проблеми. И дамата отдясно говори за тези проблеми с приятелката си 2 пъти в седмицата, 3 пъти в седмицата. И времето минава невероятно бавно. Сякаш нямате други неща, които искате да правите. Искате да бъдете учтив, състрадателен, искате да изслушате своят приятел. Искате да чуете техните нужди. Понякога ви изглежда, че някой се оплаква или повтаря едно и също всеки път, когато се срещате с него. Някакъв проблем в отношенията си или нещо подобно. И тогава не знам дали у вас възниква това чувство, но аз мисля, че да. Времето сякаш се забавя. Изглежда така, че те вече цял час говорят. А вие си гледате телефона, минали са само 10 минути. И вие такъв, какво? Наистина, мисля си, че следващият въпрос за времето е следния. Нека да погледнем истината в очите. Времето не винаги минава с една и съща скорост. Когато вечеряте с добър приятел, ви се струва, че времето просто лети. А после, когато стоите и слушате как някой повтаря своите лични проблеми отново и отново, изглежда ви, че времето сякаш е спряло. И това прилича на изтезание. Има ли някакво решение тук? Да. Може ли да го оправим това? Да. Аз имам един приятел. Това е мистер Айнщайн. Той ми харесва. Той преподаваше в Принстън, работеше в Принстън, имаше къща на улица Мърсър, която е близо до това място, където аз сега се намирам. Той имаше отлична идея. Той каза, вие можете да забавите времето и да ускорите времето. И често говореше за това, като за изкривяване на времето. Вие можете да свивате времето и тогава то може да се движи по-бавно и вие можете да разгънете времето и тогава то ще започне да се движи по-бързо. Аз бях очарован от тази идея. И това е именно какво правим ние тук. Ние взимаме тези съвременни идеи, понякога много древни или понякога съвременни идеи от съвременната физика или от древната философия и казваме, има ли нещо тук, което можем да използваме за изменение на това, колко бързо тече нашето време? Можем ли да го изкривим, така че да го забавим, или можем да го разпънем, така че да го ускорим? Можем ли да забавим времето, когато сме с близки приятели и имаме страхотна вечеря и ние сме релаксирани? А след това можем ли да ускорим времето, например, когато трябва да правим счетоводна работа, да попълваме данъчни декларации или нещо подобно скучно? Или когато трябва да слушаме проблемите на някой, който повтаря едно и също постоянно. Можем ли ние да ускорим времето? Айнщайн казва, да, можете. Не знам дали ми харесва тази картинка. Това е Меркурий, който се върти около Слънцето. Но вие трябва да разберете нещо за Айнщайн. Както разбирам, той е получил повечето от своите големи идеи през 1905 година. Той бил относително млад.
Той не е бил в лабораторията и не в университета. Той седял в патентно бюро, регистрирайки новите изобретения на други хора. Обикновен служител, наистина. Той седял в този офис, мисля някъде в Швейцария. Ден след ден в ума му се появявали идеи за това колко бързо минава времето. И ние мислим, о, Айнщайн, той е толкова умен. Не, че Айнщайн може да дойде в дома ми и да ми научи как да забавя времето, когато се чувствам отлично, имам прекрасна вечеря. Не, не става така. Но той може и той го е направил това. Той ни е научил как да сгънем времето. И това е впечатляваща идея. И ние се надяваме, че ще обсъдим заедно на предстоящото мероприятие. Ще поговорим повече за Айнщайн, за сгъването на времето, защото вие можете да се научите да сгъвате времето и да го забавяте. Аз го правя. Правя го всеки ден. Аз се научих как да го правя. Имам огромен бизнес по цял свят. Когато искам времето да се забави, мога да го забавя. Мога да го накарам да се забави. И когато искам времето да се ускори, аз мога да го накарам да се ускори. Това не е ли най-добрият начин за управление на времето? Нека да се върнем към Меркурий. Това е малка тъмна точка, най-малката планета и тя се движи около Слънцето. И понеже тя се намира близо до Слънцето, светлината, която излиза от Меркурий, след като се отрази в него, попада на Земята, но този светлина се забавя, защото светлината е била изкривена. Всъщност вие виждате Меркурий, понеже светлината е изкривена, вие виждате Меркурий какъв той е бил пред няколко секунди. Вие казвате, че гледате в момента Меркурий. Не, вие гледате Меркурий в миналото, момент от миналото. Тоест, времето се забавя. И ние се готвим да използваме същият принцип, за да продължим вечерята в Деня на благодарността много по-дълго, да се насладим, да изпитаме удоволствие. Можете да се научите да манипулирате времето и няма да се налага да бъдете роб на времето. Можем да накараме времето да работи за нас. И така, в следващото видео ще поговорим за Макто проекта, за дългосрочния проект, за периода от 5 години, за периода от 10 години, за периода от 20 години. Има някои неща, които трябва да направим в живота си. Това може да отнеме 10 или 15 години. Това е като закупуване на нов апартамент или къща. Това е дългосрочен проект. Можем ли ние да се научим да променяме времето за много години и да завършваме тези големи проекти? Ще говорим за това в следващото видео. Невероятни идеи, мисля, за всички нас. Как ви се сториха? Обикновени, необикновени? Покажете или напишете в чата, ако искате. Или дори може да си включите микрофоните и да споделите. Дали това са идеите, които обикновено получавате? Здравейте! Когато гледате в интернет, когато гледате YouTube, примерно. На мен ми се струва, че много рядко можем да намерим такива идеи. Хубаво е, че екипа на DCI, на Диамантен успех, пускат такива парченца в YouTube, така че вече можете да намерите такива идеи, но като цяло това не са идеи, които се намират в Google. И аз искам да споделя с вас следващата невероятна идея. Геши Майкъл го нарича разочарование, но то всъщност не е разочарование, а неговото умение да се справя с подобни разочарования.
Това умение ще стане и наше. Защо да не? Нека да видим. Здравейте, това е Геша Майкъл Роуч. Аз отново съм с вас. Говорихме за това, че ще имаме 6 малки видеа, които ще говорим за разочарованията, за нещо, което просто ме разстройва по отношение на времето. И ето 5 номер. Имам няколко големи цели, които ще отнемат от 10 до 20 години. И аз знам, ще отнема толкова време. Аз имам приятели, Сейджи и Нур, и наскоро им се роди бебе, пораждащо веднага дългосрочна цел. Например, трябва да отделите малко пари за обучението на детето. Не е достатъчно това, че управлявате времето си ден след ден. Има големи неща, които искате да направите в своя живот. И между другото, при това не можете да спрете своя обичайен живот и да кажете, знаете ли, днес аз ще прекарам целия си ден, работейки по големите дългосрочни цели, да си планирам нещата за 10, 15 или 20 години. Трябва да започна днес, но тук идва електротехника, аз трябва да завърша този запис днес и така нататък. Има неща, които трябва да се направят през целия ден, малки задачи, които вземат времето ви. Плановете трябва да бъдат реалистични. Детето изисква внимание. Не можеш просто да кажеш на детето, знаеш ли, днес майка и татко ще работят по този дългосрочен проект, така че просто не плачи, не си мокри памперса и знаеш ли, не пий мляко до утре, а ние ще работим по тази дългосрочна цел. Така не се случва. Какво става по-нататък? И това много ме изнервя. Вие не успявате да направите големите задачи. И след 5 години, когато се събуждате от тези ежедневни грижи и съзнавате, че не сте свършили тези важни неща, които сте искали да извършите, всички тези дългосрочни проекти. Тук на фотографията виждате човек. Той току-що е купил къща. Необходими са около 5-10 години планиране. Трябва да съберете пари, трябва да помислите каква къща искате или дом, къде искате то да се намира и всяка седмица трябва да отделите малко време за този дългосрочен проект. Сега говорим за макроуправление на времето, за планиране на 5-10 години напред. И също така да можеш да отделяш време за ежедневните задачи, за дреболиите, които трябва да извършиш, без да се разсейваш от голямата цел, която имаш за 5, 10, 15 години. Може би това се отнася за вашата пенсия или за осигуряването на вашите родители. Големите цели наистина изискват внимание почти всеки ден. И така, какво трябва да направим за това? Знаете, имам един пясъчен часовник. Ето една красива картинка на пясъчен часовник. Не знам как сте вие, но понякога, когато аз мисля за дългосрочните си цели, за големите неща, искам те да се случат по-бързо. Но те няма да се случат за седмица. Те няма да се случат за месец. Това са 5, 10, може би 15 години. И някои от тях може да се случат и след 50 години или около това. И аз усещам, че се разочаровам, защото времето просто изчезва. Той като пясък, който протича между пръстите ми. И когато денят приключи, вие си казвате, добре, днес направих много малки неща. В американски английски ние казваме, прекарах целия ден гасейки малки пожари. Имах всички тези непредвидени обстоятелства, дребни непредвидени обстоятелства и аз трябваше да се справим с тях. Това не е нещо, което може да очакваш. Нали, разбирате, когато се щупи, например, водопровода или вчера имах проблем с една от лампите вкъщи. Това не е нещо, което може да се планира.
Светлината се повреди в банята и там стана тъмно и това е опасно. И така аз трябваше да променя начина си на действие, трябваше да се подготвя за решаването на тези проблеми. И аз трябваше да отделя, не знам, около половин час, за да се справя с тези проблеми. И нещо се случва, и дългосрочните задачи се забавят, и времето сякаш ви се изплъзва. И аз имам още един вид такова разочарование. Нека да го наречем дългосрочна фрустрация за времето. И аз имам едно силно вътрешно чувство, може би всички са имали, когато са били млади, и когато сте на 10 или 11 години, нещо такова, мнозини от нас чувстват по това време, в този етап на живота си, че има нещо, което трябва да направи за този свят. Аз съм се родил в този свят, пътувам по него и един ден ще го напусня и изглежда, че има някаква голяма задача, голяма цел, която трябва да постигна в този свят. И затова аз го категоризирам като покупка на дом или събиране на пари за обучението на детето или уреждане на въпроси с родителите, за да са осигурени, когато вече не могат да работят. Намирайки се в тази възраст, аз включвам в плановете си този голям проект, най-големия проект в нашия живот, в човешкия живот. Не знам, когато ставате на 30-40, вече нямате време да мислите за това. Твърде сте заети и не мислите защо съм дошъл в този свят или какво трябва да правя, да извърша в този свят. Но по някаква причина, когато сте на 9 или 10 години, мислите за това. Може би тогава вашият ум е по-развит. На някакъв етап от живота си вие ставате социално животно и започвате да живеете в обществото. И мисля, че тогава у много хора се появява това чувство. Трябваше да направя нещо в този свят. Трябваше да направя нещо, за да помогна на целия този свят. Има причина, поради която аз дойдох в този свят. Така че това е дългосрочен проект, който има всеки от нас. Има нещо, което ни се струва, че трябваше да направим в този живот. И усещаме, че изпускаме времето, то просто изтича през пръстите ни. Но не мога да мисля за големи проекти, за дългосрочни проекти. Нямам време да мисля за тях. Нямам време да мисля за дългосрочните проекти, по които трябва да работя. Как да решим този проблем? Това е много известно решение в DCI, за което ще говорим по-подробно, когато ще провеждаме нашето основно мероприятие. Това ще бъде по-подробно събитие, на което ще разкажем за всички тези разочарования относно времето и за това как да ги отстраним. Но аз исках да се върна към това кратко видео с момичето. Тя не просто добре си организира времето. Не се отнася само до това, че тя се е научила да бъде щастлива, въпреки всички неща, които трябва да прави. Тя е релаксирана, усмихната. Даже когато е много заета, дори когато трябва да си гледа часовника, това не е единственото, което се случва в това видео. Тук се случва още нещо. И това е факта, че тя всъщност е лидер. Тя е лидер в управлението на времето, бъдейки добре организирана и добре използваща своето време. Тя е щастлива, релаксирана, тя се усмихва, даже когато е много заета. Просто оставайки себе си. Помага на хората около себе си, независимо дали те знаят за това или не. Тя ги води. Тя е лидер. Защо? Защото тя успява да управлява времето си добре. Когато вие наистина успявате да управлявате времето си, тогава това влияе на целия свят.
някакъв смисъл достигате тази цел в живота си, за която мислихте, когато бяхте на 9-10. Вие ставате успешни и радостни и управлявате времето си. Във вашия собствен живот вие автоматично изпълнявате този дългосрочен проект, който сте имали в ума си, когато сте били малки и сте мислили какво трябва да направя, за да помогна на целия свят. В следващото 6-то видео ще поговорим за това. И ще поговорим за една много интересна тема, която е: трябва ли да бъдем заключени в настоящият момент? Разбирате ли? Можем ли да се възползваме по някакъв начин от целия времеви диапазон, включително миналото, настоящето и бъдещето? Можем ли да използваме бъдещето, за да използваме миналото и да не бъдем заключени в настоящия момент? Добре, ще се видим в следващото видео. Как ви харесаха идеите, които споделя Геше Майкъл? Лично на мен ми е много, много приятно да знам, че няма такова ограничение, каквото аз винаги съм си представяла, че има. И за това ви предлагам, за да разберете има ли ограничение, може ли да живеете само в настоящия момент или можете да отивате на разходка в бъдещето, да се връщате в миналото и всичко да оправяте. Тия неща, които не са ви харесали. Затова ви предлагам да видим и 6-то видео с Геш Майкъл Роуч. Тези абсолютни награди, за които споменавам сега, се намират в него. Готови ли сте? Дайте ми знак. Супер! Тогава да започваме. Здравейте, това е Геш Майкъл Роуч и ние продължаваме серията от 6 кратки видео за разочароващите неща, които са свързани с времето. И изглежда, че ние разкрихме тези проблеми и искам да поговорим за решенията. И ние ще обсъдим големите решения на нашето предстоящо мероприятие. А сега ще поговорим за 6-то нещо, което ме разочарова по повод времето. Искам да ви покажа една къща сега. Неотдавна с съпругата ми Вероника отидахме в Калифорния да посетим моята мащеха и имахме възможност да се насладим в прекрасна резиденция. Това е особено необичайно, като попаднете на плажа на океана в Калифорния, Сан Диего. Има много, много голяма резиденция. Красиво място. И някой ви казва, можете да останете тук цяла седмица, отпуснете се, можете да ползвате всичко през тази седмица. Има басейн, на няколко крачки има голям плаж, просто излизате, отивате на плажа и се къпите в океана. И това наистина беше прекрасно време. Ние сме късметли, че се спряхме на това прекрасно място. Добре, а сега си представете, че някой ви казва: добре, можеш да вземеш моята резиденция на една седмица и когато стигате в резиденцията, ви казват: а знаеш ли, можеш ли просто да живееш в гардероба 7 дни? Но ти кажеш: какво? Ами просто влез в гардероба с всичките си дрехи, аз ще затворя вратата. Не се притеснявай, аз ще дам закуска, обед, вечеря, но ти просто оставаш в гардероба. И ти знаеш, че това е голяма резиденция на плажа и ти можеш безкрайно да се разхождаш там. Ти искаш да остана в гардероба цяла седмица. И на теб ти казват: да, просто остани в гардероба, направи го за мен. Гешела, защо говориш за това? Какво отношение има това към управление на времето?
Ако помислите, ще разберете, че сме блокирани в настоящия момент, заклещени сме в настоящия момент. Чуйте, това не е този тип безпокойство за времето, което повече от нас имат. Вие не се чувствате разстроен, не се оплаквате на жена си или на мъжа си. Ей, не разбрали? Какво? Ние сме заклещени в настоящия момент. Времето е винаги там, дори само в тази година. Това е като голяма, красива резиденция на плажа в Калифорния. Времето на този месец, на тази седмица, на тази година, на този живот е като голяма, красива резиденция с много, много прекрасни светли стаи. И е много интересно и приятно да посещаваш различните стаи в този дом, всеки от която е месец или тази година. Минима не би било страхотно, ако можехме да пристъпим в утрешния ден или, например, в следващата седмица. Или можете да кажете на другите, на своята приятелка: чао, отивам, ще се видим след час. Къде тичаш, Гешо? Искам да отида в следваща седмица. Искам да видя само какво ще стане там. Просто ще погледна и ще се върна и можем да поговорим. Вие, разбира се, ще се смеете и ще кажете: Гешова, това не е възможно. Аз имам предвид, че това би било интересно, ако можете да посетите миналата седмица. Може би можете да направите нещо, което не ви се получило много добре първия път. Би било страхотно и интересно да изберете и подходящ момент от следващата седмица и да останете там за няколко часа. Това би било интересно, ако не бяхме ограничени. И първото, което искаме, вие реално да усетите това разочарование. Така, ние говорим за 6 вида разочарование. Някои от тях са много прости. Например: аз съм разочарован от това, че трябва да избера да направя едно нещо и не мога да направя още едно нещо. Аз съм разстроен от това, че трябва да слагам приоритети и да правя списъци на нещата, които трябва да свърша. Това ме разстройва и аз съм разочарован и за това, че седя с човек, който повтаря едно и също. Същото, което ми каза миналата седмица, цели 2 часа. Огорчавам се и трябва да седя да слушам, а времето толкова бавно тече. Но още по-голямо разстройство, огорчение е това, че не можете да отидете в миналото и бъдеще, защото вие вярвате, че няма решение. Опитайте си да си представите. Вие сте заклещени в настоящето. Просто за миг. Аз дори не говоря за 5 минути. Знаете ли, нашият живот е малък момент от времето. Разбирате ли? Ако за 24 часа животът ви трае само 1 секунда, то успявате да изживеете, да бъдете само в тази секунда време. И следователно, времето ви казва: добре, Гешова, познай какво трябва да направим в следващия момент. И вие казвате: чакай, аз не съм се насладил на този момент. Знам, но ти осъзнавай, че тук си само за един момент, трябва да отиваш в следващия момент. Ама аз не искам. И все едно ми е. Ти не можеш да стоиш в 2 момента едновременно. Не, това е възможно. Ако вие можете да забавите времето, ако вие можете да сгънете или да разгънете времето. Енщейн е казал, че вие можете да го направите. Вие правите това през цялото време, но вие не знаете, че можете да го правите. И вие можете да се научите да бъдете в различни моменти едновременно. Представете си, ако можехте. Аз не говоря за това да си припомните нещо приятно от преди 5 години. Не, аз говоря за това да бъдете там. Ако искате, можете да се върнете сега назад и да се насладите на това време. Но аз мисля, че още по-интересно е бъдещето. Има метод как да го посетите. Има начин да видите какво ще се случи. И можете да си представите колко това би било полезно в настоящия момент. Ако можете да гледате напред,
както това момче гледа в телескопа или нещо подобно. Харесва ми да си представям, че той гледа в бъдещето. Добре, ако можехте да погледнете в бъдещето, не би ли било супер? Аз бих казал, че между другото, повечето успешни бизнесмени и бизнесдами разполагат с това умение да гледат в бъдещето. Наричаме го инстинкт или интуиция. Знаете ли, както в Елон Маск, той винаги знае какво ще стане модерно. Моят приятел Ник си купи слънчев покрив, производство на Илон Маск. Такива керамиди, като керамиди слънчеви батареи. И финансирането беше много, много, много революционно. Този човек, Илон Маск, той току-що завърши изграждането на мрежа от сателити, спътници, които са с размера на един грейпфрут. И планира с тях на помощ да раздава интернет по целия свят, да увеличи скоростта на интернета. Там, където живея, да го направи 10 пъти по-бързо. В селските местности, където няма покритие от мобилните оператори, от мобилните пули, ще се появи интернет. Какво искам да кажа? Изглежда, че Илон Маск има способността да гледа в бъдещето и да вижда какво ще се случи. И ние можем също да развием това чувство за виждане на бъдещето. И последната снимка, която искам да покажа, това е лекарка. И вижте, тук има възрастна жена, която е дошла за преглед и лечение. Представете си, че сте лекар и размишлявате за даването на едно или друго лекарство на човек, който се чувства зле. И вие можете да проверите в бъдещето какво ще се случи, ако му дадете едното лекарство. И след това можете да проверите в бъдещето какво ще се случи, ако му дадете другото лекарство. Нима тогава няма да бъдете най-удивителният лекар в света? Лекар, който може да погледне в бъдещето на 2-3 месеца напред и да види какво ще се случи. Да излезе извън настоящият момент и да погледне в бъдещето какво е най-доброто лекарство за вас. Нима няма да е чудесно? Най-добрият лекар. Нима не е прекрасно да имаш такава способност да помагаш на другите хора да гледат в бъдещето, да погледнат и да видят какво ще стане. И това е най-хубавото, което можете да направите. Да имате умението да помагате на околните хора да гледат в бъдещето. Ние ще разберем повече на нашето мероприятие. Как ви се струва? Би ли било интересно за вас да можете да отивате в бъдещето и в миналото? Не да врачувате на кафе, не да имате усещане за, а наистина да погледнете, да видите. И има такива хора, които имат такова умение. Ако вие бихте имали такова умение, щяхте да знаете да поканите Гергана да ви впише под определен номер, защото сега ние искаме да изтеглим печелившото число. Гери, само искам да те помоля, напиши номерата, защото ние ще теглим печелившо число и намиращия се в този списък под това число, или ти после ще ги покажеш, ще спечели безплатен билет за DCI-11. Ние ще направим това, като използваме генератор на случайни числа, за да не бъде така субективно, за да не е който си харесаме, ние харесваме всички. Затова ще използваме генератор на случайни числа, който ще му зададем задача и той за нас ще изтегли едно число.
Човека, който е посещавал на безплатния маратон и чието име отговаря на това число, ще получи безплатен билет за DCI 11. И това е супер. Съберете се, направете мини кофи медитация. Тези от вас, които искат да получат такъв билет, направете мини кофи медитация. Гери, колко е последното число от списъка? Сега ви казвам, те са по такъв 18. От 1 до 18, не знам защо в чата не излязаха и цифрите. Добре, няма нищо. Ти нали ги имаш? Направи Да, един скриншот, ако искаш да го пусни в чата, за да са сигурни нашите участници, че не си измисляме нищо. Че не работим с връзки, а само с семена. да. Нищо друго. И сега пускам. Момент. Внимание. Това не е числото. Сега ще пусна генерацията тук от 1 до 18. Това е предишната генерация. Та-да-да-дам! Гери, готови ли сме? Блокира ми целият дисплей. Момичета, дори вас не виждам. Не знам какво стана. Другите виждат ли? Митко, Виждате? ти виждаш? Показва 1.8, който е блокирано. Не, не, не е блокирано. 8 ли е числото? Ами Не, 8 не е е. числото А, 8. Сега добре, ще добре. генерираме. Ето. Не е числото 8. Това е предишното. Ами Предишното. значи пуснете го да се генерира, като гледам. Ще го пуснем. Нека Гери да пусне списъка. Можеш ли, Гери? Ами, и вижте са, не, пак не излезе така, нали? Добре, тогава не мога да изпратя снимката. Ако не можеш, пусни я в Viber групата. Да, пускам и във Viber групата, тогава ще го направя от телефона. В Viber и в Телеграма там са почти всички. А този, който не е случайно там, би трябвало да няма такъв. Той може след това да поиска да влезе и да провери какво сме пуснали. И Пуснах я във Viber, сега я във пускам време в аз Telegram. нагнетявам напрежението. Това са хората в групата ли? Не, това са хората, които са присъствали на безплатния маратон. Но на снимката не се вижда 18-тия човек. На снимката пък не се вижда 18-я Да, човек. Има и го която отдел. е Пепи Минчева, да знаете, че 18. Добре, ето има го в записа Да, 18-я човек. Ето от 1 до 18 пускам генерацията. 14. Кой Дани ще... Танева. уу No. Честито на Дани! Всички останали, може би, искаме да се зарадваме. Дани получава безплатен билет за DCI 11. А всички останали може да се зарадвате, защото, кой знае, може да има и втори шанс. Един ден преди самия курс. Така че, Тоест някаква промоция, така и да разбера. зарадвайте се. Това не е промоция, това е Сега, дарение, да, кръга на шегата беше. Просто. за да получа повече, нали знаеш? А, Ура! Благодаря на всички. да. Радвам се, че бяхме заедно. Благодаря за... И ако искате да зададете въпроси, ние ще продължим нататък. А сега ще кажем довиждане
на маратона. Мгм.